Това в ръката ми е Lenovo K5 Note. Това в другата също. Реално тези два смартфона представляват един и същи модел, който обаче има две съвсем леки разлики, направени с цел да задоволят нуждите на по-взискателните в изискванията си потребители. Какви са те и с какъв хардуер работи K5 Note? Как снимат камерите му и колко време издържа неговата батерия? Ще разберете в следващите няколко минути. Междувременно, ако сте пропуснали да гледате вчерашното ни видеоревю, линк към него ще намерите непосредствено под този плеер. Там ви запознахме подробно с дизайна на смартфона, неговите предшественици и конкуренти. Обърнахме внимание на дисплея и периферията на устройството. В това ревю ви казахме, че K5 Note визуално си прилича с Xiaomi Redmi Note 3. В техническо отношение обаче, Lenovo-то е няколко крачки напред и съпоставка между двата трудно би могла да се направи, независимо че цената им е доста близка. В основата на хардуера при Lenovo K5 Note стои процесор MediaTek MT6755 Helio P10. Това е първото CPU от P-серията на MediaTek и за първи път използва 28 нанометрова HPC TCMC технология. Като характерното при него е, че е с 30% по-мощен от предшествениците си. Процесорът е 8 ядрен, с Cortex A53 архитектура и 1,8 GHz тактова частота, като това не е максималният му потенциал. По данни на MediaTek, въпросното True Octa-Core 64-битово CPU може да работи с до 2 GHz тактова частота. Някои от вас вече се досетиха, а за останалите, това автоматично ни подсказва, че Lenovo не са използвали пълният ресурс на Helio P10. Следователно, неговият живот се увеличава значително. В същото време, в комбинация с цели 3 GB RAM памет, смартфонът работи идеално. Ето и един тест с актуална в момента дрифтърска игра за Android. Ако играта ви е интересна или се сещате за някоя друга яка и искате да я покажем в ревютата си, можете да ни пишете в дискъс формата за контакти тук долу или на нашата Facebook страница. Партниращият на CPU-то MediaTek MT6755 графичен процесор е 64-битов, двуядрен Mali T860 MP2, който работи на 700 МГц. Така при игра и гледане на видео, на Full HD дисплеят може да се постигне скорост на опресняване до 60 FPS. От следващия тест можете и сами да се убедите в качеството на K5 Note в това отношение. Малко хора си дават сметка, но всъщност, знаете ли, че камерите на всеки смартфон и таблет са пряко свързани с процесора, с който разполага той? Така не може да имате смартфон с слаб процесор и в същото време 8 мегапиксела предна камера. Точно толкова са и при Lenovo K5 Note. Това са кадри, направени с нейна помощ, като оригиналите можете да видите в текстовата статия под този плеер. Впечатление ще ви направи, че както при основната, така и при тази селфи камера имате на разположение Snapit софтуер за допълнителни настройки и софтуерна обработка на кадрите. Например, премахване на огледалният образ, промяна на тона на кожата и изглаждане на бръчки. Основната задно разположена камера е 13 мегапиксела с апертура F2.2. Фокусирането е фазово и теста ни показва, че работи добре. Тук настройките са още повече, като са добавени и различни ефекти. Например, с черно-белият филтър. Освен да реализирате много яки ретро-арт снимки за Facebook и Instagram, можете да правите и снимки на различни документи, като последствие, споделяйки ги по имейл, те изглеждат като сканирани копия. При светкавицата, K5 Note се предлага в два варианта – с единичен и Dual LED диод. Разликата е, че при вторият, при снимки в пълен мрак, се наблюдава по-добро осветяване. В тази версия на смартфона Lenovo са интегрирали и Fingerprint четец на пръстови отпечатъци. Този кръг не е мултифункционален бутон за активация и биометрична идентификация. Power бутонът и курсорът за звука са изнесени в дясната периферна част. Lenovo K5 Note разполага с вградена литий-полимер батерия с 3500 мАч заряд. По време на тестовете ни те се оказват достатъчни за средно около ден и половина комбинирана работа с едно зареждане.